Добра среща, уважаеми зрители! Вие гледате четвъртият брой на седмичното телевизионно предаване Балкан Фолк. Аз съм Весела Кънчева и приветствам вашето желание да бъдете наши зрители в следващите минути. Защото от личен опит знам, че няма българин, чието сърце да не трепне, когато зазвучат българските народни песни и танци. Силата и въздействието, които носят те, е голямо и съм сигурна, че ще ви държат с положителни емоции за дълго време напред. Сега ви предлагам да видите кратък видеоанонс на днешното предаване, а след това ще поставя и неговото музикално начало. Началото на този брой на Балкан Фолк ще е хороводно. Очаквайте хора от репертуара на танцов състав Миланово към Народно читалище Пробуда 1927, село Миланово, община Своге. След тях с хубави песни ще ни зарадват певиците от фолклорна формация Зорница към Народно читалище Трудолюбие 1884, град Бяла, област Русе. Днес ще отделим специално време и за танцовите изпълнения на представителен танцов ансамбъл «Балкан» към Народно читалище «Развитие» 1869, град Дряново. В края на този брой на «Балкан Фолк» очаквайте припомняне на четирите песни от месечната ни класация. Имайте предвид, че това, което видяхме днес, е само малка част от това, което ни предстои. Сега започваме с сватбарско хоро и чачак. Изпълненията са на танцов състав Миланово от село Миланово, община Своге. Художествен ръководител на формацията е госпожа Татяна Иванова, а записите, които ще проследите, са направени по време на 23-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк. Thank you.
първите минути на днешното предаване ви срещнахме с милановци. Сега от танцовия фолклор предлагам да преминем към песения. Това е основно правило, което спазваме в нашето предаване, да има разнообразие, да се редуват песните с танците. Ще слушаме песни в изпълнение на певиците от град Бяла, Русенско. Техните записи са от 8-то издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода 2019. Здравейте, добра среща в Хисария, как сте? Здравейте отново. Благодаря, добре сме. Участието мина, награждаването мина, много емоции, особено за децата. Голяма радост, че имахме възможност и тази година да дойдем на празника. Миналата година бяхме в Велико Търново, тази година решихме да дойдем в Хисария. Имаме препоръка и за морето, за празниците. И така. Да представим на нашите зрители формация Зорница. Кога е създадена и каква е основната идея? Това е камерна формация. Реших да създам една групичка от млади момиченца, от девойки. Формацията съществува от 3 години. Започнахме 1, 2, сега са 4 момиченца, но едното по уважителни причини го няма днес, не е с нас. Но и така с по-намален състав пак успяхме да се представим добре. Как се нарича забраждането, което показват? Забраждането е характерно само за нашия регион, град Бяла, Русенски окръг. Населението там се нарича харцои. Това са носиите на харцоите, запазени и до днес. Виждате елементи, които са оригинални на повече от 100 години. Престилките, чапразите, ризите не са, защото е много трудно на сцената да излезеш и да носиш тези тежки ризи в тази горещина. Но това е било официалното облекло на харцоите. И това забраждане е характерно само за омъжените жени. Нашите момиченца са момички, но въпреки това сме ги забрадили така, за да покажат, как да кажа, идентичността на нашия край. Рядкост, няма такова забраждане на друго място в страната и се нарича зелка. Така го наричат забраждането, зелка. Има още едно нещо, което при нас не се вижда, не сме го, но ще го възстановим и него. Под долната забрадка, от тук до тук, има едно като венче, което е увито с парцали, за да даде височина тук. И се нарича самари.
Имаме намерение за в бъдеще да възстановим и него. Ще ви очакваме да ви видим и така. Няколко думи за репертуара. Репертуара тази година беше много интересен. Успяхме да направим с помощта на Общински съвет и лично на нашия кмет господин Славов. Успяхме да направим оркестрови инструментали от автентичен оркестър с народни инструменти, на което и децата, и аз много се радвахме. И с удоволствие ги изпълнихме песните. Може да се каже, че за втори път. Дечицата, формацията, тази година има два златни медала и днес имаме един сребърен медал за групата. Благодаря ви много за това интервю. Желая ви още успехи да имате. Вървите в правилната посока и винаги ще ви очакваме с нетърпение за изяви на сцената на музикални празници Еврофолк. До нови срещи! Благодаря! Благодаря! Ще ни бъде приятно. Пак ще дойдем! Надявам се, че останахте очаровани и оценихте високо изпълненията на група Зорница от град Бяла Русенско. Сега е време да ви предложа и изпълнение на националните шампиони по фолклор за 2019. Участниците от представителен танцов ансамбъл Балкан, град Дряново. Нека ги гледаме и да им се радваме от сърце. Цветозар Кьоровски е художествен ръководител на формацията, която ще завладее вашите сърца. Thank you.
Нека първо да се представите с име, фамилия и длъжност към ансамбъла. Значи Цветозар Кюровски се казвам, хореограф съм на ансамблите. Аз съм Петя Тодорова, танцорка. Нека да припомним кога е създаден Балкан. Балкан е създаден преди около 55-58 години. Към състава танцуват в момента около 30 човека и към Балкан има 4 подготвителни групи, от детска градина до големи. Днес колко представители на град Дряново стъпиха на сцената на Старопланински събор Балкан Фолк? Ми, 110-20, там някъде долу горе, че и бройката им изгубих. Всички се представиха отлично, но представителният ансамбъл спечели номинация за Гран-при. Как приемате това отличие? Ами, първо благодарим за високото отличие. Колегите, аз и господин Кьоровски се стараем много да получаваме такива отличия. С какъв репертуар? Еми, ние тук представихме една част, имам по-разнообразен и тепърва още нови танци ще се правят, така че за напред ще продължаваме. И конкретно за танца на Балкан, какво представихте, че е този танц? Представихме Нио Чуплука, танца е на хореографа Димитър Манов. Състава го танцува от много години. И преди това са плаката, който беше, Копаница се казва, плодородие с Копаница по-скоро. Какви други постижения има ансамбъла? Ами ансамбъла има постижения от Южна Корея, има постижения от Франция, от Алжир, Италия, на много места. Гърция, Румъния. Конкуренцията е много силна в това издание на Българския национален шампионат по фолклор. Аз ви пожелавам успехи в крайното класиране, което ще стане известно на 18 май. Бъдете живи и здрави, работете все така. Добре, благодарим. Благодарим.
Стигнахме и до момента, в който ще си припомним кои са четирите песни, които участват в класацията ни през септември. Гледайте и слушайте внимателно. Шарена писана кучика, шарена писана.
приятели, това е всичко от нас за днес. Сега е ваш ред да гласувате за песента, която ви харесва най-много. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега ви казвам довиждане. До следващия път по същото време.